българския празничен календар, 6 септември е отбелязан като ден на съединението на Източна Румелия с княжество България. Съединението се осъществява през есента на 1885 година. Здравейте, скъпи телевизионни приятели и честит празник! Честито съединение! Нека да е мир и благодат по цялата българска земя! Днес, да сме живи, да сме здрави, започва с музикален поздрав към всички българи. Да празнуваме!
музикален поздрав за днес, това, с което ще продължим, е да посочим причината за съединението на Източна Румелия с княжество България. Причината е разпокъсването на българските земи, наложено с решението на Берлинския конгрес от 1878 година. Това поражда стремеж сред българския народ за пълно национално освобождение и обединение. Съединението на България през есента на 1885 година е координирано от българския таен Централен революционен комитет. То се извършва след бунтове в различни градове на Източна Румелия, последвани от военен преврат на 6 септември. Превратът е подкрепен от българския княз Александър и ръководен от майор Данаил Николаев.
протича самото осъществяване на съединението на България. Историята разказва, че на 4 септември разбунтували се българи, предвождани от Продан Проданов, популярен с прозвището Чердафон, обявяват съединението и установяват контрол на цяло голямо Конаре. Това е днешният град Съединение. На следващия ден правителството начало с Иван Гешов провежда консултации с руското представителство в Пловдив с намерението, ако получи подкрепа от Русия, самото то да обяви съединението. Руският представител категорично отказва. Тогава, на 5 септември, няколко стотин въоръжени бунтовници от Голямо Конаре се придвижват към Пловдив. През нощта, срещу 6 септември, частите, командвани от Данаил Николаев, установяват контрол над града и отстраняват правителството и генерал-губернатора Гаврил Кръстевич. Съставено е временно правителство, начело с Георги Странски.
Днес говорихме за съединението. След всичко казано до тук, следва и края на историята около това важно за българите събитие. Съединението получава дипломатическо и международно признание цяла година по-късно. С българо-турската спогодба от 20 януари и Топханенския акт на великите сили от 24 март 1886 година. Утвърдено е окончателно с признаването на българската независимост през 1908-1909 година. Сега следва хоро, след което ви каня да ни придружите и в рубриката Народна загадка. Останете да сме живи, да сме здрави, приятели! Вече сме в рубриката Народна загадка. Предстои да ви припомня въпроса ни за месец септември. Ето видеоварианта на септемврийската ни загадка. Вижте я и си запишете координатите за връзка с екипа на Да сме живи, да сме здрави. В българските традиции съществува празник, наричан оброк. Каква е същността на този празник? Отговорите ви очакваме през целия септември на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за Да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на септември. Днес мъничко в аванс ще стане дума в Да сме живи, да сме здрави и за малка Богородица. 8 септември. Знаете, Богородица е приемана от народа ни като закрилница на майките и децата. По тази причина днес в предаването решихме да ви покажем обичаят сватба. Надяваме се, че така ще подскажем на младите да помислят и за това. Ами, хайде на сватба! Истинска! Майки и казачи, ново работа!
Пастората на Христо кръстен са една кръстовница. Вика, привика се си това. А така, заради ли? Дай Боже, дай Боже. Айде нещо от родата. Айде дай ми от родата. Абе, това е гривно, майка му ли? Богата каща, богата. Добре сте ли дошла? Е, па сега е у Лазаров си да поискам нещо. Нещо, да ви пасна ще върба. Искам Варваросано, Зизи Досано, дека нема ни врата, ни прозорче. Кажи им, Бекома, кажи. Окурника го има, окурника. Е, то ще ми приседне. Без Вице не става. Има Вице, няма да приседне. На здраве. На здраве, Коме. А, и това ме бацва. Добро е. И тук има всичко, Коме. Богата каща, богат род. А сега си кажа и моята благословия. А, така, кажи. Ела, Божие, помози.
Кръстина речи благослови. Вие, Митю и Здравке, да сте здрави и дълговещи като дава. Господ да ви дари с доброчестни синове и доброчестни дъщери. Синовете ви да принасят, дъщерите да отнасят. Трапезата ви позлатена да е. А в дома ви до два чучура. От първи чучур руйно вино. От втори чучур мет и масло. На тебе, Митю, Господ да ти помогне на хаджилък да пойдеш. Сте слаб брашно да копаш. Господ да ви избави от злото и да ви дари с добро. От мен кома толкова. Под Господа по-много. Амин. Амин. А ти, кома, няма ли да кажеш твоята благословия? Ще кажа и аз ще кажа моята благословия. Рече, кома, рече. Дай Боже, насекъде около вас все пълно да е. Дай Боже. Да ви дари Божа майка. С голема нива. Дай Боже. И голема рода. Да даде Господ от едно зърно и ляда. Дай Боже. Колкото капки даш от небето, толкова с пчелици около вас, дребни дъчица. Все даскале, попове и водици да стане. Дай Боже. Да се не отървете от късмет и берекет. А ти, Здравке, колкото си Боже ларек отрекла, толкова здраве по теб и дома ти. Амин. Речете и вие, сватбари, да бъде. Да бъде. Да бъде, амин. Ето така, по-сватбарски завършваме днес. Следващия път ще говорим за Кръстов ден, което означава, че ще се видим на 14 септември. До тогава, приятели!